Очаквайте Rock Connection, предаването за праведна музика. Водещ момичето с желязо в кръвта и метал в душата, Паци Ветренска. Всеки четвъртък от 18:30 часа само по Форти Радио. Здравей! Какво ще правиш на часовете? Ще ходя на някакво арт-парти с класическа музика и модернизъм. Звучи газарско. Аз ще ходя на театър. Ще ми разкажеш ли после? Окей. Арт междучастие. Вашият интелигентен избор. Всеки понеделник от 18:45 само по Форти Радио. Искате да сте звезда? Радиото е вашата страст. Супер яко! Форти Радио е вашето място. През новия творчески сезон търсим водещи на новини, забавни и музикални предавания. Форти Радио. Тук се учим и се забавляваме. Станете един от нас. Повече информация на телефон 0897 099 646 или на място в Младежки дом Пазарджик. На учителя с любов. От първият учебен ден, когато в класните стаи влизаме, до последният, когато абитюренти излизаме. Добрият учител за децата остава винаги в сърцата. Никога не го забравят и винаги го благославят. Очаквайте! Всеки вторник от 18:30 часа среща с любимия учител само по Форти Радио. Ще ни намерите на mdompazarjik.com.